мисля си, че е много важно и поне на мен много ми харесва да гледам филм, който не ме манипулира на дребно, не се опитва да ме лъже, ме има като един умен зрител, който може да си допише диалога, може да не е нужно да ми се обяснява всичко, не е нужно да ми се казва всичко. Аз съм Маргита Гошева, но съм се подвизавала и под имената Надежда от Урок, Юлия Стайкова от Слава и последно като Иглика от Островът на сините птици. Първо беше избран нашия син Матей за главната роля, след което ни попитаха кой от нас ще отиде да живее с него 2 месеца и половина на Русалка и ще се грижи за него. И като се оказа, че и двамата с Иван Бърнев сме свободни, те ни предложиха да изиграем ролите на неговите родители. Той като разбра, каза: не, защо, пак ли? Но всъщност всичко протече перфектно. Имахме незабравими мигове, както за него, защото за него това беше едно от най-хубавите му лета, най-хубавите му незабравими преживявания изобщо до тук, както и за всичките деца от сериала. И съответно, когато той е щастлив и доволен, аз също съм в много добро настроение. Така че това ще остане абсолютно слънчев и незабравим спомен в нашия живот. Всъщност, ето сега имам възможност да ви дам нещичко. Той няма как да ви чуе. А, какво, глух ли? Не се казва глуха, с увреден слух. Защо? Защото глух е невъзпитано, миличък. Деца. Бубе, разбрай, той е бил глух. Ами аз си спомням един момент от снимките. Ние с Иван като професионални актьори, разбира се, се подготвяме, гледаме текста, дали е добре, как ще се развие сцената, обсъждаме с режисьорите. Започваме снимки. Матей и Деян са при нас на масата. Ние сме в някаква страшна енергия, нали, искаме много добре да се случи всичко. През това време Матей в кадър прави така и абсолютно органично приземява атмосферата, приземява страстите, такива едни излишни енергии. И всъщност аз лично много се учих и се опитвах да се придържам към неговата естественост, въпреки че моята героиня беше малко по-особена. Най-ценното в тази история е връщане към някакви моменти от детството, които уж те са много уж нормални, обаче всъщност те, ако не се преживеят, няма как да ти да добиеш тая светлина, това връщане, този спомен за нещо светло, красиво, уютно, приятелско, едно такова за общност. Това е БНТ, домът на българското кино. Слушайте и подкаста «Домът на българското кино». Впечатляващи истории от снимачната площадка. Епизодите са достъпни в големите платформи за подкасти, както и на сайтовете на Българската национална телевизия.